След многобройните коледни и новогодишни празници, съпътствани от отрупани маси, следва и месеца на именяците, т.е. още тежки угощения. Несъмнено, след като сме му отпуснали края, идва момента, в който се замисляме какво трябва да направим, за да се върнем отново в тесните джинси. Малко от нас обаче се сещат, че само след около 5 месеца ще дойде времето, когато ще трябва да покажем малко повече кожа. Тези дами, които са си поставили амбициозната цел да доближат фигурата си до тези, които виждаме по кориците на списанията, най-добре да започнат още от сега. Тези, които ползват бански, лятото трябва да започнат най-рано зимата. Тоест от края на предишното лято трябва да се подготвят за следващото лято. Доста често срещана практика, както вие сама знаете, се започне да се тренира началото на пролетта. Март, април. Аз като фитнес инструктор и като инструктор по аеробика, моите наблюдения са, че точно тези месеца са най-интензивни. Хората се пробуждат от зимен сън, дамите пристигат в залата, искат бързо да се отърват от излишните килограми и казват: давай, започвам вече сериозно, интензивно, остава 2-3 месеца, ето идва лятото. Но това, разбира се, е много погрешно и не води до толкова очаквани и добри резултати, понеже за толкова кратък период няма как да се освободим от излишните натрупани месеци наред излишни килограми от кожни мазнини. Освен за фигурата си, трябва да се замислим и за здравето. Празничните трапези обикновено изобилстват от мазни храни, турши или друг вид зимнина, която съдържа големи количества сол и захар. Всички тези вещества натоварват организма. Принципно след всеки така много по-обилно хранено, след всеки един празник, са необходими поне 2-3 дни човек да се разтовари с една много по-лека храна. Най-общо това е млечно-плодово-зеленчукова храна с много течности. Може да бъдат, разбира се, безалкохолни напитки, могат да бъдат минерални води, най-различни течности, които помагат на организма да се очисти именно тези токсини, които са продукт от метаболизма на много приятата храна и алкохол. Не само след празниците трябва да спазваме режим на хранене. Много голям процент от хората смятат, че само физическата активност може да доведе до очаквани резултати. За целта обаче е необходимо и да се спазва някакъв хранителен режим, който според различните специалисти варира в различни граници. Какви хранителни вещества трябва да лишим организма си, когато тренираме? От доста хранителни вещества. Най-вече от мазните храни, сладките храни, напитките, това са алкохола най-вече. Много е вреден. Газираните напитки, сладки напитки. Хубаво да се употребяват натурални сокове, но не в голямо количество. Ако може човек да замести тези неща с минерална вода или с най-вече с изворна вода, е много по-полезно и по-здравословно. Нормално е, ако беше хубаво алкохол да се пие, той щеше да извира от земята. Ако човек си е свикнал на някаква храна, на някакъв режим на хранене и той се чувства добре, здрав, работоспособен, т.е. физически, психически, се чувства много добре, то няма защо да си промени режима. Всяка една променя в режима, всяко едно ограничение в храната, нали, води до натоварване, психическо натоварване и даже и до физически, така ние го наричаме метаболитен стрес, ако примерно по-резко човек ограничава някои неща. Вижда примерно, че 1-2 кг е качил повече и изпада в някаква паника. Не е толкова лошо, не е толкова фатално. Много лесно той, разбира се, като намали количеството на приетата храна, без да изключва нещо или без да добавя нещо повече, повиши двигателната си активност, той просто за няколко дни, за една седмица-две, ще се стигне до оптималното тегло, с което си е свикнал. Относно двигателната активност, всички са единодушни. Трябва да тренираме тялото си ежеседмично, като е желателно тренировките да варират между 2 и 3. Тези тренировки трябва да бъдат съчетание между упражнения за отделните мускулни групи и кардио упражнения. В зависимост от това на какво иска да наблегне съответният човек. Предимно жените искат да наблегнат на долната част на тялото, на бедра, ханш. И затова за тях се препоръчва повече упражнения за долната част на тялото и малко повече кардио упражнения, което помага за изгарянето на излишните калории и мазнините. Ако искате да отслабнете или да оформите фигурата си за по-кратко време, във фитнеса ще ви посъветват да добавите към програмата си някакви хранителни добавки, но не какви да е.
Най-препоръчван е елкарнитинът, защото той се свързва с масните молекули и по този начин се ускорява изгарянето на масни клетки. Колкото и примамливо да ви звучи, бъдете внимателни с приема на каквито и да било добавки. Хранителните добавки, тези, които са на растителна основа, не биха навредили. Тези, които са химически обработени и най-вече забранените вещества, анаболи, стероиди, които се използват, голямо количество приемане на протеин, много ежедневно, екстремно приемане на елкарнитин, на фетбърнери не е полезно. Хубаво е да се взема, ако човек си поставил за цел бързо отслабване или отслабването му да бъде като фикс идея, не е лошо да се приема елкарнитин по малки дози, колкото е препоръчително. Всичко е относително и зависи от начина на тренировка, от интензивността на тренировка. Без значение дали ще започнете да тренирате или ще си наложите хранителен режим, важното е да го направите, защото това ще ви накара да се чувствате по-добре, както физически, така и психически.